Хора! Днес ще играем с Code Days. Много яка игра. Много интересна и забавна и готина. И просто играта си е трипач. Да си купа ли телефон за 99 лева? Или се правим за нещо по-ефтино? Не ми дава за по-ефтино. Аз ще го взема и стръвам. Това пострува 27. Значи, много са скъпите неща тук. За 24 не. По-ефтино искам. Тук нещо е по-ефтино. Аз ще открадна телефона и сега ще говоря. Не, ще си дадем първо телефона. Някой звъни. Кой това? Значи тази иска не следва малко. Тук има някакви изроди, т.е. иска да отбие по някаква причина. Прекъсно прави, че иска да отбие сега. Значи ще хода в петъл магазин. Тук има пари сега ще открадна. Значи аз съм майстор в крането на пари. Вземам си парите и ще ги прибирам 45 долара и като съм готов, така се прави. И вече една топалка и нищо не надо пълне. Ето сега, само да го намеря. Значи... Пуф! И ще готов. Здрасти! Искаш ли да фанеш? Не може. Айде ще го видим малко след това. Пуф! Това много добър бе. Това мога да има много живот, трябва да се прибирам. Аз се прибирам, защото мога да има много живот. Между другото искам да кажа, че вече ще качвам клип редовно, може би на ден по 2 клипчета. Или не знам, когато е точно. Ще качвам клипчета, ще ви кажа кога. Когато имам време, разбира се. Аз съм малко дете, но не винаги имам време, защото трябва да уча да чета. Тоест аз искам да чета. И тъй. Така че очаквайте нови клипчета от мене. Със сигурност. Поне през ден. И ще се постарая да събера абонати. Това сега ще умре. Това да не умре. Не умирайте. Не. Сега чувствам с такова херма. Не, сега ще се съдим с него. Значи се съдим сега. Да видим кой ще победи в тел. Аз победих. Ланс Монако се каза моя герой. Моя играч, да. И той победи в делото. Сега реклама. Стига бе. Базикаш ли се стига с тия реклами, бе? Не видих. Аз тук брат ми само вика нещо, иска да направя. Но не знам какво иска. Няма да тегля тази игра. Еди къде нещо. Аз просто продължавам. Пък това, значи... Сега тук в училище дори не се е проблякал като хората. Ще умре. И така. Майче моя, що умре. Ама се събуди. Ще се събуди. Стави.
И хора, това може да е края на този клип. Може и да не е края. Също, не, ще такова още малко ще поджиткаме и ще си кажем чао. Или пък хора, айде, чао. Защото не мога да трябва да бъда. Това беше да е хора. Дайте лайк, ако клип сте ви харесало и до скоро.